Здравейте хора, аз съм Шани Кармор и ще покажа как да нарисувате по-ябълково цвече или Apple Bloom. Това са нужните материали. Те са един молив, острилка, в моя случай е комбинирана острилка, тя острилка тук, ето тук, чакате малко, се отвори капачето. И да, отваряме. Първо на чорста. Аз няма да отцветявам. Първо едно кръгче направите, но по по-лесен начин. Аз мога и по друг начин, обаче това е по-лесен начин. И после ето така. Триъгълник, кръг, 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 кръг. Не кръг вече. Това бях правоъгълници. Вече вземете гумичката и почвате да триете. Ако се изтрие нещо, го направете отново. Аз мога по друг начин, обаче, но който не може, му показвам този начин. Ето тук ще изтрия кръгът тук и тук ще стане така. Ето така. Получава. И къде отиде? И сега подобрявате на върховете на нещо. И сега с гумичката. Вие не е задължително да имате комбинирана. Може да имате и двете. В моят случай е комбинирана. Готово. Така. Вече започвате да ставите чертите. Но тук първо направете вече с... Няма да отхватявам. Да направя с... Мастер. Бретовна. Ето така. Сега, чакайте, ще го сложа само на пауза. Ето готово. Така го става. Започвате да повтаряте линиите. Вероятно вече няма защо да правите чорста. Офа, вече го отцветя. Така. Сега чувствам да не червения фломастър. Сега го отцветявам на пауза. Ето така се получи. И опашките им са почти еднакви. Тято не се е получило. Това е еднакво, но на мен ми харесват. На мен. В коментарите на вас харесват ли ви моите рисунки. Обаче само едно нещо да казвам. Не искам мнението на този Бъгс Бъни, защото той постоянно ръси глупости.